Познахте ли го? Да. Пак чой, или така наречения бок чой, както е по-известен в България, един много универсален зеленчук, който може да се използва за абсолютно всичко. Да се яде суров, сготвен, запарен, на супи, на ястия. Той е известен на хората от повече от 1500 години. Има даже много интересни истории за него в китайските династии, защото не един-два пъти е спасявал от глад населението и армията на Великия Китай. И затова от доста години е много на почит в китайската кухня. Изглежда много хубав. Листата са, както виждате, тъмно-зелени, вътре с бяла окраска. Много добро растение.